Ей такъв живот обичам, празник всеки ден. Щом се пее и се пие, много ясно пак сме ние. Щом един живот живеем, няма спиране. Заповядайте от нашата къща. Нагласили сме ви тук и те и туй. Кучето е вътре, няма страшно, но е прибрано. Уважаеми младоженци, днес е най-светлият празник на вашето семейство. Начало, породено от нежната и всеотдайна любов, която ви доведе в тази зала и съедини вашите два живота в една съдба. Живейте в любов и сговор. Не позволявайте между вас да намерят място ревността, недоверието и капризите. Помагайте си в трудни моменти. Винаги и навсякъде бъдете заедно. Бъдете рамо до рамо, ръка за ръка. Нека и любовта ви дари със здрави и умни деца, които ще бъдат вашата гордост и надежда. В семейното си щастие не забравяйте и родителите си, които са ви отгледали с любов и грижовност, а днес ви благославят за щастлив съвместен живот. На здраве за вашата любов, на здраве за следващите 100 години щастие, ама без празничество. Всички познаваме кой е кума, това е нашия братовчет, готов е вече за женитба, така че след 12 часа братовчетки започваме наново, събрали сме се почти всички, нали? На здраве лично от мен. Обещай ми тревога, обещай ми ръце без
Обръщайте се, теглите по една лента, който вземе правилната лента, на него остава в ръка. Айде. Бялата. Защо? Откривайката. То се отворена! Пулка! То сега! Пали ли? Чакай сега! Не знам ко пали! Где показва среден пръст?